Аз съм Бъдъл и това ще бъде един мини монтаж. Ха-ха-ха-ха-ха. Easy peasy lemon squeezy. Ще бъде 2-3 минутки монтаж, съжалявам, но този е твърде лесен. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Easy peasy lemon squeezy. Ако видяхте, аз го направих на нищо. Ето го трупамо. Той е тежи. Ще има монтаж с ясо, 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 ясо. Да, то оставаш да не му ви. Ами... Не. Ей, само да се възвърна, ще бъде мъртъв. Това ще бъде нещо като мини монтаж. Пак го казвам, ако не сте чули. Ще бъде, как да го кажа, 5 минути. Не часове. И тук сега ясото се възвръща и това ми намида. Аз го бвам. Аз пак го бвам и той ще бъде 3 пъти като го бия и аз вече 3 съм, 39 фам. Да, не знам защо не си купих айтем. Не, защо не си купих айтем? Или пък ето ще се стане. Нега! Ха-ха-ха. Изи! Изи. Връщам се. Купувам си айтема. Бутушки, обвам ясото. Айде, свършвай клепа. Защото ще стане твърде дълъг. Съжалявам, мога да снимам само до 6 минути. Знам, че снимам с телефон. Съжалявам, ама... Сори. Ама дано клиповете ми харесват. Моите клипове дано ви харесват. Защото правя повече такива мини монтажки. Монтажи като по 5-6 минути. Да ви харесват. Да, топа се справи. Аре, така да го кажа. Айде. Отивам бот. Искам да видя да направя нещо с моят отбор. Да си бомба. Да си бом. Fuck. That places. И хора, това ще бъде за монтажчето. Да ме е харесал и чао!